Здравейте, аз съм Тото и вие гледате При Тото в моя канал Тото Йотов. Толкова на Тото сцена едно место, както и е сета. При мен тази... Кога не знам кога гледате? Вечер? Ако гледате вечер, тази вечер, тази сутрин, тази обед. При мен днес на гости е вездесъщия Глобовския Бекъм Панайот Пацо! Супер, това да срещаме. На здраве, братленце. Рамсен, тъй е много ти благодаря, че си решил. Какво става тук? Имаш някакво ново действие? За тебе винаги, винаги ще... Аз по принцип участвам, отказвам доста участие. Никъде не съм бил. За първи път в YouTube канал съм. Имам само оферти. За... Само за единствено за тебе. Защото от много години сме приятели, много се те обичам и уважавам. И за мен това е твоето ток шоу от всички предавания да ги правиш, защото ти правиш много предавания. Да, и това е топът, както се вика. Много големи имена стояха тук преди мен на този стол. Копе! Наистина, да. И с много голяма гледаемост и с много голям интерес. И аз и малък така покрай тях, но радвам се. Как малко ти си хиш малък паца на пота, братле. Сега, първо искам да ти кажа, че ти благодаря за това, че приеш, защото ти си много специален. Хората често ме питат за тебе, когато видят, че сме в един отбор. Като видя, че съм в един отбор с Лео Бянки, Спенс, играта, Предраг Пажин, боже, аз не мога да изброя, толкова съм много все популярни личности, само като видят отбора и казват, кажи за Пацо. Кобе, ти си момента, в който всеки иска да говоря за тебе, всеки ме разпитва за тебе. И аз като им казвам, това е едно скромно тихо момче. И те са такива, моля, а ти ходил ли си да риташ с тия? Викам, да бе, казвам ви сега сериозно, това е едно скромно тихо момче. Което викам, обича да ходи да рита с нас, викам и никога не прави издънки. Ние сме ходили с тебе да пиеме. Аз съм занапивал у вас, бе. Да. И никога не е имало фаула. Обаче, големия ми въпрос, братле, директно ти го задам, защото не е какво да чакам, не е какво да бава. Как се нави ти преди колко години, 12, не знам, да отидеш в Big Brother? 15 години. Как се нави ти да отидеш в Big Brother, братле? Бях гледал предните сезони на Big Brother и... Виках се, това е моето място там. Мога да ти кажа. Как си кажеш, това е твоето място? Ами, имаш един или два сезона преди това? Два сезона имаш преди мен. Първият сезон аз не знаех, че ще има Big Brother и той беше там някакво тайно, не съм спрал. За втория... викаш, те са те пропуснали. Да, а пък на втория сезон вече бяха там, пускаха се... CV някакво такова. Да, CV, да. Само и пращаш се документите и защото никой не ми се обади. Нормално, обаче, вече третия сезон, когато беше мой, беше пряк контакта. Имаше кастинг на Жил. Ага. И това викам, това е моят шанс вече. И ти отиде на кастинга? В Пловдив отидах, един мой приятел ме закара. На никой не бях казал, между другото, никой не знаеше. От мои близки, семейството ми, ще отивам на кастинг, да. За Big Brother. Кажи, бе, мате. Как? Чакай, ти как се навиваш, братле? Това Big Brother е 3 месеца. Big Brother, в който аз съм бил, е 2 месеца. Да. Как се навиваш на 3 месеца изолация? Ти осъзнаваш ли в какво влизаш? Осъзнах, защото много исках да бъда като малък известен футболист. Обаче да. Тежката контузия с късените връзки. После да. Говорим за това. Добре, окей, да. Обещавам. Добре. И викам, това, нямам друг шанс вече как да стане известен. Това да. Предаване, виждам, че отваря врати. Ще ги ще стане. Така си мислих. Обаче тръгвам от малък, от малък град, от Гълъбово. Да. И отидах на това, на кастинга. Да. Имаше там много такива игри, нали, психолози там, продуценти бяха много психологически игри имаше. И ме се падна там с един мъж там. И аз викам, тук всеки там прието и някой имаше разговор, държаха се нормално. Викам, аз го държа нормално като тях, няма кой да ме върши. Как ги впечатли, братле? Впечатли ги, направя го, няма нищо там, което се паднах с него, обиди, работи, човека нищо не го направи. Чакай! Защо? Защо си го направил? Ами трябваше някак, нали, ма така игра, да има, нали, сблъсък на... Конфронтация някаква, да. Сблъсък на характер нещо. Да. И аз, нали, да покажа моя характер, по принцип, нали, ти ме познаваш. Аз, ти не си такъв та шака. Не съм такъв, обаче, като отида зад камера и не знам, нещо става... нещо става с... Ние сме три камери тук, сега какво ще то прави? Идали в някакво предаване, се преобразявам. Не знам какво така ми става. Падат ми всякакви задръжки, не ми пука от нищо. Мога да говоря. Защо не знам какво така става. Вече толкова години, да. И даже скоро приятели ми кажа, защото не съм се покавал доста време никъде. Викат в TikTok още въртят твои там Instagram, твои стари клипове още. Това са стари клипове. Айде да ти кажа за този. И просто се оказа, защото от продуцента, после след време разбрах, той бил с последния модел, седма серия на BMW, с личен шофьор, той съм го направил. И ти си го направил пъзде. Да, вика, даже викам, не знам как ни те чакаха да прибият някой там него и тук. Бях казал. Обаче разбира ми се, Господ, му база се за тези неща.
И друга ли съм, така съм, повечето в предаване, нали? И добре, бе, и те какво викат сега? Паце, той е супер, гледай как ги псува батко. И после имаш другото интересно, това вече имало толкова време, мога да разказвам вече, отказвам ги. После имаш финален кръг в София. Аз щях да питам колко кръга има това. Ами значи те са били кандидатствали 23 000 човека. От тези 23 000 представката оставяха 200 човека за финален кръг. В София вече, там примерно един месец преди предаването вече. 23 000, братле. Да. Братле, тогава само... беше голям интерес в първите години. Само си представи, 23 000 са кандидатствали... За 16 места. За 16 места, ама са кандидатствали за тоя сезон. Да. 50 са кандидатствали за следващия. То се умножало. Да, да. И то е какво излиза горе-долу, почти половин България се опитала да влезне в Big Brother. Ами... Накрая не са влезнали, всички са почнали да го псуват. Ти за какво го дадат това предаване? А всички почти всички са се опитали да влезнат. Много хора са се искали да са сигурно да влезнат. Остана на този финален кръг в София. И финалния кръг ми се падна. Там съм вече само с продуцентите и там няма да кажем, ти ги знаеш много. Да. Единият по-младия са, който е, сега видяте гласа на Big Brother, с сеща, защото тогава беше още младя. Той е по-малко от мен 2 години, той е 8-5 между другото. Да, той е по-малко. Да. Такова, нещо се опита да му провокира за сестра ми. И аз си викам, всеки човек си помисли, нали тия хора там ти решават съдбата, не мога да тръгваш с ностро срещу тях. Нали ще глежда, взеш нормалната ситуация, обаче викам, всички така ще помнят. Обаче викам, аз тръгвам с рога напред. Копале, какво направи? И радото ще го направи на 200 стотинки. Верно. Може да го питаш, ще го познаеш. на кастинга, да, финал. Ма, какво ти е казал? Нещо опита, защото нещо става въпрос за сестра ми, че сестра ми там в Италия, не знаеш какви са моделки. Да, искаш да намекне там. Нали, знаеш какво ще кажа? Аз си запазя, че се заведе. Да прави го, но няма нищо там. И обиди, викам с този нос, викам ти грозник, това му лад. Моя си репертуар. Да, много неща. Аз вече забрах, той е при 15 години. И тогава Топарев ли, Николов ли, кой беше някой, ми каза, вика, удари на града май. Защото така бях казал, че съм от Левски, нашия любим Левски, той и те си от Левски. Сало Левски. Играха тогава с някой отбор и викат, и тикат Левски, май ще се заминаваш. Викам, ми заминавам си, голяма работа. И после минаха 10 дни, да ми звънят и ми казват. Да. Аз сетя работи, между не съм гръскал никъде. Колко време? Да. Той е минало много време, няма кой да ми... Няма кой да му сърят, няма кой да ми направя вече. Той се изтекло е давно всичко. Да. И ми звънят и ми казват, добре си за Big Brother, от тогава нито за финалния кръг за нищо. Нищо. Ти тогава не реши ли да кажеш на някой вече? Вече като ми казаха, одобрен си за Big Brother, там една от екипа ми каза, ти си одобрен за Big Brother, ще пратим документи по почтата и до 4-5 дни ти насрочваме визитка, идваме в Глобо да снимаме. Вече влизаш 100%. Аре, и аз вече тогава вече да казвам на всички вече. Тогава ще много се превъзбудих направо тогава. Валериан и пих работи. С вода се поливах целия. Голяма трепота. Променя живота това нещо. Да. Макар че много хора са ги били в тези предавания, само момента ги помнят само майка им, баща им и сестрите. Даже от Бока не ги знаят деца. Е, сега имаше едни три сестри, деца са помнят и трите. И те се помнят, да. Те са повечето, аз се помнят една друга. Да, те се помнят, ама. Ма имах сега предаване хора, дето по една-две години са ги давали, никой пълна забрава, нищо кажи интересно. Ми, кажи ми, спомня си момента, в който си оправиш багаж от Гълъбово и тръгваш, копали си такъв. Спомня си го. Копали, аз отивам за тази работа, да, това е сериозно. Да, аз с рейса си ходях, както винаги. И до ден днешен пак съм с рейса, защото не станах шофьор. Няма влече това нещо, може пък да е за хубаво, са той Господ се знае работата. Да. И даже един приятел ме караше от Гълъбово с колата до Стара Загора, до автограда, там вече с реса. Да. И той вика, вече като се върнеш другия път, вече по-различно ще е работата. Да, копале. И точно бяха тези години на Big Brother тогава, когато хората много гледаха първите години. Да. Защото сега вече после малко, нали, да не забравим, че и ти си, нали... Айде, мани му мене това. Стана победител на Big Brother, как мани му мене. Аз не съм пацул. А пък аз съм винаги първи горен, винаги са първи горен. Това ще е кака, ти по колко време изкара? Ами, първият път, 28 дима, те ме сгониха на 21-я ден. И ме върнаха една седмица, още ми дадаха шанс. Имаше връщане, да. Връщане и втория път пак имаше връщане. Избънаха ме на втория ден и изкарах, върнаха ме на седмица, после 14 дни изкарах втория път. Тогава формата беше 28 дни, по-малък, тия All Stars. All Stars, да. Ама тогава те криеха на едно място и ти се включваше в помощ. Да, имаше много работа. Само с хубаво ги си спомняте. Кой ще е любимия съквартиран, братле, от Big Brother? И от двата сезона, деца бе. От където съм участвал аз. Да. Ами. Като замисля, аз почти с Нико, от този стар с Найден само много рядко се поздравяваме за много жени. Много искам да покана Найден и Гроши в Притото и да се напиеме. Еми, те мисля, че ще дойдат, защо? Това ще бъде велико копане. Да събереме Найден и Гроши. И да. Леле. Ще е интересно. Найден е пич, а? Пич, Найден е пич.
Много, много история имаме с него даже. Кой друг ти е любил? От този старост. Той пък от първия сезон, то аз ги забрах вече с кои участвах вече почти. Първо нямам любим. А като си гледал всичките, ти си гледал всичките формати, аз съм гледал всичките сезони. Да, аз съм ги гледал, съм запознат. Да. Кой си гледал и си казал, копале, то исках да съм вътре в къщата. Ами с теб исках да съм вкъщата. Верно. Да. Ема ние с теб вече бехме приятели. Ама точно преди това, да влезем. Няма значение, още по-хубаво. Так му ще сме партия, ще да, точно за това, че сме си приятели, че ти с Дани Зотко вътре стана партия. Да. А пък не с тебе сме вънка партия, ще си ги базикаме. Двамата срещу нас нямаш кой да натаем. Значи паци като кажеш плюнка и тия скандали, и тия дето си съдържал по този откачен начин. Нашия монтажист Хаджи, той ти е голям фен и ти е направил малък монтаж, който иска да ти пуснеме с твои преживявания не само вътре, а и до други места. Всички предаваме, да. Да, да бе, кратичко, ама искам да ти го пусна. Супер. Това спомнеш си го? Спомням си го много добре. Ах, добре. Ти си едно перверзо купе, Мога да ми се правиш, че не виждаш или... За кое? За Пепи жена. Пепи не е жена. Педераса и курвима му номинираха само мен. Куди педераса на... Ние са ги събрали, те му номинираха мене. Това е. Нормални, че хубави хора, свестници, ние там ги харесват, никой, от тях са никой има номинираха. Опа! Пацан! Да отговори на този въпрос, получава Лестер. Лестер съм! Лестер съм! Във филма на Дисни, Цар Лъв, е приятелите на Симба е са Дриган и... Пърсе! Другото, да, другото в Симба, Цар Лъв. Ленивец! Верният отговор на този въпрос е... Сурикат. Е, не виж какво умрява живота. Моята къща е по-скъпа, по-хубава, по-голяма. Обаче моята къща не мирише на овце, на кози и на прасета и на крави. Пробай, ако искаш да повърнеш ме, копле, бръкни си в грълта е там. Клюнката ме е жълта. Искам да знаеш, братле, че с Толав, искам да знаеш, че с Толав Лестър ся, просто завладя целия свят. Това го ползвахме, ама за щяло и не щяло. И в училище, братле, нещо случва там, госпожата вика, знаеш и верния отговор на този въпрос. Ние казваме този тя казва, не е то, еди кой си, не таки, Лестър ся. Знаеш? Лестър ся. Това го ползвахме за всичко, брат. Колко са имали 10? Не, 11. Е, Лестър ся. Всичко, ей, даже Мати, футболния отбор на диджей Мати, заедно с Фънкстъра и диджей са събрали музикант, техният отбор на Каменица, там не е Каменица, се тази, някакво, се казва Лестър са. Е, Лестър са. Това беше огромен лъв. Остави ти Лестър са. И да. Симбата, и такова. Видя ли колко много неща си преживява, Копей? Много, много. Само какви дивоти. Много неща ме да. Демо се изплюжи в това. Той си изтървали и на пено имаме на плюнка в лицето. На здраве. А, да, между другото, днес има 4 мембъра от канала на Тото Йотов, които днес съм ги поканил. Така че, ако сте мембър, следете комьюнитито. Там пиша и мога да покана някой от мембърите да дойдат да гледат на живо при Тото. Благодаря ви, че сте тук. Банда, много сте готини. И си изкарваме хубави пат, също много ви хареса. Както и надявам се ви допада какво случва. Надявам се, че ви харесва какво случва. Паце, кажи ми сега, братле, понеже това си ми е интересно. Само ми обясни, така ще прескоча. Да. Що беш Гангнам Стайл по Фентиви, бе? Не Фентиви това е действие. А, Десислава ти? Да, аз бях вореща в предаване аз. Бил си, да, верно, ти четеше поздравите. Ми да, четях поздравите и 3 часа лайв правях без сценарий.
Представяш ли си? Как се навил на това, Йорта? Ами, навих се, защото той е оркестъра повечето време пускаш музика. Да. И аз през това време, нали, не ме звучаха. Ние повече песни да имаме. Защото трябваше да ги държа хората, защото беше импулсен телефонът. Повече време да ги заговарям. И си чирам какво разговарям с тях. И какво правите са, ами, как сте? Да, повече време разговори. И изкарах 3-4 месеца, хубаво беше. За времето добре платил, това беше точно като слезах от този стар сезон, 2013 година. Там 4-5 месеца някакъв. Добре, не ти било търсен, някой се обади, някой почне да псува в ефир. Ами, много рядко се случваш това, почти не се случваш. Аз даже ми беше чудно даже. А, ти няма ли кома на псува тука? Един път нещо, той даже го има това някъде го има по господар или някакъв фълт. Взеха да нарежат оркестъра. И аз вече тогава взех да нападам който човек. А, вики за оркестъра тръгнах. Обаче към мен, той заради оркестъра повечето роми се обаждаха. Да, мен ромите много ма харесва. Странно, аз мислях даже, че ще има повече така. И даже господарите на фира търсиха някакви работи, тогава излъчаха постоянно. Ма те по такива някакви други ситуации. Нямаш аз. Очаквах и те очаквах сигурно и там проценти да предавам това. Паци, ти преди да идиш в Брадъра, ти на колко години влизаш в Биг Брадър? Малък бях аз, на 23 години. Бачкал ли си преди това нещо? Работих тогава, да. Първата ми работа на 17 години бях кропия в Бинго. А пък преди това още 10 години работя, имаме семейна дискотека и там съм бил зад бара. О, ето ти човека за това закара за оркестъра. За всичко друго, мане за оркестъра. Да. И после бях социален работник. А не, преди социален работник бях оперативен дежурен. Тоест да е звучи много така, обаче бях с пазач. Иначе звучи много така, иначе така пише на другия договор, но си бях обикновен пазач. Аз съм оперативен дежурен, съм пазач. Да, и там в Гълбов, и после вече преди да влезна последната ми работа, даже като бях влезнал в Big Brother, още си бях социален работник. Мен първото е виж, това социална дейност съм завършил. И после вече напусна, нали, като това. И след това вече кора. Аз след това вече после работех на 30 и колко години почнах работа. После следващия раз. Имаше един етап в живота ми, дискотеката се занимавах, участие там. Още взимах от славата. Чай са. И защото много пъти ма караха да отида някаква град на дискотека, да. Само да си яме да си пия, да ще ми дадат 500 хиляда, ли? Това ще е така. Ти не ходиш ли с Коцето да му пускаш музика? Отделно с Коцето се му бях и на него озвучител. Две години по-късно. Пацо беше озвучител на Константин. Да, верно, че беше така. Да, беше. Така е. Вярно. И ние до ден днешен сме големи приятели с него. Какъв човек е Коцето? Страхотен човек. Златен човек. С него се познаваме от 2007 година. От тогава, аз на 2007 даже почнах да съм озвучител, до 2010 някъде. Да. И след това вече друго момче е от тогава. Ама имаше един период, пак си ходех по участие с тях. Част от екипа, както си имаш, да, само си за компания, поркани, дискотечки, до 2014-15 вече. Иха! Докато вече, нали, вече аз не станах по-сериозен. Крутна се, да. Да. Даже, знаеш кое се спомня се, като бяхме в Гълъбово, ти се случи. Да, у вас, да. Нека бяхме после на вечерята. Да. И такова. На моята жена, тогава вие правихте някаква серенада двамата. Да. Имате ли спомня това нещо? Да, братле. Да. Ти пееш ли? Има между другото 4 песни. Я паше ка. Има ли как да намерим нещо? Имаме, разбира се. Давай, доли. Имам, ти си? Две песни са клипирани и две песни са само без клип само. Давай, да, 4 песни. Значи Боби и Пацо, Резачка и Боби и Пацо, Яко Атака. Двете песни са с клип. Яко Атака го знам. Боби и Пацо. Пацо? Значи, почне с първата ни песен. Боби и Пацо, Яко Атака. Ще почнем с първото. Поздрав! Ало! Ало! Ще разкажа за това тук. Пацо ли? Да, тук това тя са клиповите. Ей, гледай в дискотеката! В плаза ли си? Абе, то Боби не е ли... Той сега е композитор. Да. Прави музика, да. Това съм аз. Чакай, бе! Това не е ли то... Не е то. Да. Той беше и при Слави там за композитор имаш някакъв. Те са момента, между другото, прави на поп-фолк звездите са прави, той композира музика, прави това. Значи е точно то, деца мисля. Я, Борислав Павлов. Да. Бой. Ей, това ни не страйкна. Дай газ! Абе, дай газ! Леко! Айде, пате! На здраве там на бандата. Айде, спали, браво! Курите и перасте, те ма номинираха. Абе, стениска на Уест Хем ли си? Не, на Астон Вилла. Това ме подари Селян Белтров. И си пи,
ракия. Ти си рапър? Полиски, да. Не ракия. Не ставам за нищо. Пак си сама, за мен няма тайни по твоята кола. Копър. Еми смешно, дай, не ми е смешно, че прав се смешно. Едната ти е била гаже. Ами той тогава трябва жармени момичета без пари и аз, тя едната дето беше прекъс. Имаме ни гаджета тук. Да, тя едната извика страси и братовчетка си, да я направим. Ами и тълпе, гей, това са сестри и братовчетки, тълпи пътички тогава. Пък дискотеката Плаза, нали тогава на времето. Това защото, Плаза ли? Плаза, да, още стария премиер Монта. И той тогава, когато нямаше участие, ама него е съдружник, да, съедят му кмот, да. На него му се обади, той веднага без проблем, без найем, без нищо. Даже реклама, нали правим, то кваря реклама, кой ли го гледа? Завъртяли, ама такова пак и писаем даже отдолу, нямаме процент и пишем Плаза ден центъра дома. А, това ще е процент. Не процент, ами реклама може да правим за всеки. Не процент. Ами значи идеята беше на Боби. Муче да. Бой Павлов. Яко атака Плаза да е с център. Да. Други ти пишат кое е процента. Да. И някога напиши, поне дискотеката да благодарим, дете са не да. Допуснали там. И той беше така, той беше ентусиазиран. Аз викам, нали не ставам за тази работа, не ми идва отвътре. Напротив, той ставаш, брата. Аз ставам. Всички гейове, аз ще разбия. Той пише и музиката, и текстовете. И направим 4 песни, всяка година по една песен от 2008, 2009, 2010, 2011. Чакаме някой да разъблежи процент, никой не нам забелязва. Кажи, бе, верно. Два през нощта. Това е другата ни песен. Да, обаче чакай с клипа, резачка е писата. Дай надолу, тя може да излиза. Дай надолу, да, чакай. Дай на резачка. Там вече, ето е резачка. Какъв е то секс шоу? Няма повече 75 000 показване. Паце, ти си бил рапър, бе, ват. Значи, това било от Савори Турбо Фолк, това. Добре. С елемент. Турбофолк-рапер. Да. Кажи, бъд, давай, че искам да говорим тук за едно нещо много важно. Аз чух сега какво каза в текста, искам да говорим за това. Давай, дай, пущи да чува сега. Боби и Пацо, резачка. Специално за масата в дъното. Гранд Делукс е дискотеката това път. Боби и Пацо. Та не беше хита. Даже между другото се е пускали някакво до всеки тогава. Тя 2010. Ти правиш и рап? А? Рап имаш ли? Рап песен. Ти правиш и тук рап? Да, имам. Айде да видя. Е, сега съм аз влизам. Първия куплет. Е, ти от свири гадни, много ги мраза. Еп. Абе, да не сваля тук той. Не. Това на кой е братовчетката, е? Тоя път той ги беше намерил, момичето. Тоя път него ви... Да, вече тя има мама да намеря. Оп, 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 оп. Пацата Лиза и почва първа, втора, трета, пета. Искам нещо да намеря и да вкарам като бишутера. Ей! Вечер ти заспиваш, какво мислиш ти и към мен. Ма тук си... Тук си малко по-100 килатаха. Да. Даже после правя дрезгал гласа си, вече взе да напредвам тази четвърта песен. Взе да го развиваш? Взе да го развиваш. Ти вече си 100 кила? Като бижутера. Е, тогава е 100 кила. Да. Братле, ти къв свят ми откри, аз просто нямам. Какво ще правиш вече, ще слушам само тия песни. Резачката. Резачката тук е в Grand Deluxe дискотеката, видяхме. Да, бе. Са различни дискотеки. Е, това тая, я знам, бе. Герия Роск. Да. Да. Тая я знам. И тая я знам. Те моделки някакви бяха, да. Бе, тая беше плейметки, какво беше там? Опа! Копе, това трябва да го озвучиме без музика. А тук знаеш какво беше целта, че аз се свалям с едната мацка, пък тя възарязва и си харесва друго момиче. Харесва си момичета нещо. Тя те зарязва и си е харесала момиче? Да, и се сваля с момичето, пък е... Абе, тле, как влизаш тия концерт? Какво ста с те? Не знам, те там, ти си ги праха тия сценария. Ти ги що си е техна работа? Да. Паце, чухто да казваш за фафлите. Аха, да. В Нешоуто на Нет. Имахме рубрика, да. Велико предаване, между другото. По GTV. Да. Имахте рубрика ти, Митю Пиштола. И Найден. Всеки път, като го гледах, усещах как гурат мозъчни клетки. Разбираш, само бях такъв гънгост. Изгаряха в мене, разбираш.
Бяха учил, че ми напомня на това нещо. Аз много работи не съм участвал на всякъде. Да, това беше велико предаване. Да. Ходехте, пътувахте, по градове, карахте да, с Соня. Нямаше сценарий никакъв. Всичко беше, трябваше да има да провокира Мити Пищова, да се връзва, да се ядосва. Ти го побъркваше, бе. Да, и той, връщай се. Това и имаш, да, имаш интерес. Ти го побъркваш и... Сега още ги има в те... Между другото има страхотни клипове в интернет, ако не знаете, намерете ги. Пацо и Митю Пищова. Има обучителна сесия на Митю Пищова. За джакузи. Как обучава Пацо как се прави джакузи. Просто той направи там един таратор и влезнаха в него. Имаше и две миски. Да? Имаше и две миски във Велико Търново. Той тук обяснява. Сега Пацо тук, такова млякото. Той направи таратор, брат. Те влезнаха вътре. Викам, че чакава бил гладен. Имаше такива неща. Един път той имаше кола, която като се заключваше, казваше лек ден господин Пищов или какво беше. Да, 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 беше да. Аларма, която говореше. Алармата говореше, да. Аз съм колата на Митю Пищова. Така говореше. Заключваш колата и тя казва, аз съм колата на Митю Пищова. И когато ти ще ритнеш, алармата беше, аз съм колата на Митю Пищова, не ма пипа или нещо такова беше. И пат с един демо направи страшен номер там с колата. Имаш него имаме така случка, обаче малко измамник и мошенник се той. Как измамник и мошенник? Един път ме свикаш, защото аз нали диджей бях, хорех по участие. Почава га. Ето. Да. Ето, колегата диджея. Аз сега между другото ще го запозная с моя зет, са, като се дой в България. Чули, той го знае между другото, той е известен диджей в Италия. И той пътва. Да накажем най-известен. Верно ли? Еми, да. Не е най-известни, ама да. Кажи за твоите преживявания. Да, майните ти да, италиански диджей. Той те раква, стои като тогава държиш в Търно. Ти си бил диджей. Чакай малко. Да, хоях в участие, да. Как пускаше? С плеери или с виртуал диджей? С виртуал диджей пусках по-лесно. То ми да. Така по-лесно. Ми по-лесно с кое? Да. Ясно му сега. То има тентатика. Аз не ми това виртуал диджей. И беше му извикал на участие на една нова година, даже взех и най-една с мене тогава, да. При него. И вика, обещавам ти, дали, и аз викам, нали сега няма да ти искам голямо хонора, приятели сме, там пътните това, и викам, ще ми дадеш там 200, аз ми беше тогава 500 хонора, викам, ще ми дадеш 200 лева. Да, гордо, да. И вика, няма проблем, пак имаш гордо хора, и после това завъртя, това мама, и така отидаха тия парички, нищо ни дари. Как ги завъртял, не ти ги дали? Ни ги дари, вика, ще ги пратя по банков път. Вика, аз нямам сметка към банков път. Аз нямам банков път, като имам банков път. Виж ми, аз му вика, майде, здраве, да? Аз тогава, поне сервиторката страна с нея. Поне е бак сервиторката. Викам, не съм млад. Не съм купол, да. Поне е бак сервиторката, ми ти отдавай. Колко не добре, ти как? Как се навидна това с Митю Пищова? Ти знаеш то за човек е Митю Пищова? Ами знам, да, той най-ден беше така глазди, защото него предаване, вика, ще пробвам един епизод тази рубрика, ако трябва нещо, ще вземем да правим. Да. И викам да правим, аз съм отворен за такива неща. Няма кога се преселям от излагане, нямах тогава свободен, да, свободен съм, нямам жена, нямам деца, давай иде, да се пускаме за пътешението. И много хубави случки, много хубави спомени. Просто сами едва ти като помнеш за колко неща и неща, които са минали, не съжалявам за тях. Дори сега колко хора да кажат, примерно. Не, защото сега нали, не може всички да харесат. Не може всички да харесат. Казват, нали, всякакви неща за мен, ама аз ги приемам с усмивка. И даже коментарите, които там рядко има чат пат лоши коментари за мен, изобщо нито са депресивни, са ядосвам с усмивка и са кефа. Защото имам познати пък популярни личности, къде може коментари за тях, затварят се в тях, депресират се, да, има и ти си познаеш сигурно такива хора. Фики беше в такава депресия, ние говорихме с него тук, ми беше на гости. Той е бил точно в такава депресия, той така се е бил паникиосал. Той е по-слаб психически и по-лабилен. Не, той е бил по-малък. Той не е по-слаб психически, просто бил много млад. Аз не съм бил много голям. Това той не е имал 20 години. И те вече го беха направили да. Насякъде. Краката да. И какво ли не, и че циганче, и че такое, и че турчин, и че... Просто подиграха с живота на едно дете, което просто прави музика, бе, брат. Хората в един момент просто забравят, че тия хора просто правят музика. Какво толкова правят? 5 песни. Обаче така, те са им супер черни, разбираш, и фики... Аз на това ти казвам, българна е така, което първо някой са, защото на помпено тяло работи, и ви почват да нареждат. Мъжете сме така, по парите повечето мъжете нареждат. Естествено, жените не ги вълнуват. Не ги вълнуват. Някой ги вълнуват, ама са глупави. Жените може някоя друга жена да нарежат нещо. Значи, паце, като написах на моите мембари, че да. Гост ще ми бъде някой, не съм казал кой е, но поводях, аз написах, значи на притото на 7-9 от еди колко си часа. Гост ще е много смешен
човек, станал известен от Big Brother, имаше и сериал за неговата персона, изключителен образ и много добър мой приятел, веднъж обърка момче за момиче и стана страшно. И съм написал, ако искате да дойдете, гледайте това... Коментари има ли? Защото трябва да... Мога да се вляда да ги гледам тя роли? Еми, има коментари... И то само това на тебе ти за? Или общо можеш да са? Това го виждат само мембарите. В моя канал мога го видят само мембарите, другите не могат, но всички са... Ето, един е написал, идната седмица, нема да мога, за съжаление, ама от кога го чакам тоя пацо? Всичките копали с кефът много. Пацо, супер, пацо. Радвам се. Всички се кефат много за това, че ще идваш ти. Аз съм ги накарал да напишат една тъпотия, ако искат да дойдат да гледат. Накарах ги да пишат, че аз искам да дойда, ги накарах да пишат и яйца за разплод. И сега целият ми канал е в коментари яйца за разплод. Абе, се та. Искам да кажа, че толкова години по-късно, както кажеш ти, ти си фолклор, братле. Ти си образ, който хората просто се забавляват, радват се да те видят. Смисъл, те... Всякъде има приемат с усмивка. Да, точно така. Нищо лошо не си направил никой. Така е, да. И където и по улица, и работи, като му разпознаят, примерно, и виждал на хората една усмивка просто. Първата реакция, като сетят кой са и мой персонаж, да, е само усмивки, това е нищо. Ама знаеш какво? Няколко пъти те чувам да казваш, че сега, нали, понеже има жена и дете, но по-сериозна тогава не работа, си имал, да, да, но тогава не си имал и това било много забавно. Това означава, че сега не би ги направил тия неща. Ами, смисъл, то аз и не си, затова не отивам много по предаване, да не се дявол в мене, пак да не се отприщи. Ема няма, виж, че ето беше. Тук си нормално сигурно, супер. Ама знам ли са някъде, примерно някой реши има в някое предаване нещо, някой, ако ме покарят, някой няма да ми хареса и пак мога да си покажа стария път за София. Братле, има ли нещо, което си искал много да кажеш на Пеню в национален ефир? Е, така, за да се знае. Но аз съм се му казал всички работи в национален ефир направо. Това ще я кажа. Нещо... Да, и тъй като сме били да на лайв, даже не можеш да направят и пигели. Не мога да се сърват. Е, това е хубавото, да, не мога да направят пигели. Mm-hmm. Нещо, дето си искал му кажеш, ей! Не, нищо по няма какво. И той е в някакви депресии, човек. Спанал, тежко живе там някъде, ти ставаш въпрос. Не, че съм се интересувал за него, защото ме случайно съм казал. Добре, сега като гледаш назад, не ти ли е жал за тази работа? Ами, бях гледани кадри там. Даже той нещо плаче за един басейн. Може да ги спомня тя работа. Да, там. Да. И той дето тогава за нещо за носа му, за него, че такъв бил зъбител. Заради операцията. И даже аз не се усетях, аз пуснах една-две сълзички тогава. Ти не се усетих, че? Е, се в късец. Чето, да. Не, и, така е, братле. Да, ми... Ма било е защо аз съм го правил, да се гледа от хората, да стане интересно. Да, макар, че в един вид, нали, той е потерпевши, нали? Жертва, да. Той става жертвата. Ама... После не си ли мислил един път, така му знаеш, кажеш, абе, Пепи е моя, майката да е... Абе, да знаеш, че тук и тук сбърках. И да знаеш, че беше шоу, ако искаш, приеми извинението. Ама... Той даже тогава за времето се говореше, че... имало е разговори, даже продуценти да ни правят на нас двамата предаване даже. Националифер. Копеле, ти да, Пеню. Да, е, това ще ще е бати маскарада, брат. Това ще ще да е бой всеки ден. Е... А, знам как ска това предаване. Кетчмания. То ще е с суплекси, чудеси, брат, всеки вечер. Минало е всичко и тъй. И все пак, не ти ли се искало, Копеле? Така един път да кажеш, абе, май трябва, но извинявай. Еми, само при те мога му кажа. Нали? Да. Е, какво толкова? Мога, аз нямам да, нищо против. Това мина вече толкова време. Да. Ама то няма да помогне нищо, ама пак ари... Не, защо не е тази камера, защо не се извини. Не, то за себе си, да. Нас не... Пепи. Не му викай Пени, братле. Кай, Пепи... Пепи, да, извинявай за всичко, което съм ти причинил. Бъди жив и здрав и щастлив. И не да не се депресираш. Да, защото това е много тежка болест с депресията, братле. Ма той хората тежко страдат, е, пази Боже, да. Но... Хората страдат от наистина това. Депресията е наистина тежка болест, брат. Господ да пази, да, тежко нещо е. И когато ти си причинил на някой така депресия, аз не имам мозък по врата. Е, не съм мой причинал сега, брат. Живота му е причинал сега, чакай. Защо става хитна смивка? Ами... Такъв заставай! Пепи, извинявай. Не, добре беше, наистина, братле, това е хубаво, дето го направи в момента е много хубаво. Да. Хората, които гледат, че казват, ми, браво, какво па толкова?
Нищо лошо няма, нали? Защото и дед каза и ти, че си пуснал една сълза. И това си препятствията на живота му. Той не е виновен за нито едно от тях. Нито за това, че му съм крив, нито за това, че си харесва. Не се смей, бе, Толи. Не се смей. Ти ли, бе? Ти ли, бе, този? Да, той не е виновен нито за криви си нос, така нито е, за това, че са родил момче. Ама знаеш, абе, дайте да го кажа, бе! Спрете да се смеете! Не е виновен за кривия си нос! И това. Ама те могу, няма да го кажа, те ясно. Те му го праха, но са те му го праха. Те му го праха в Big Brother, да. Да, те му го праха. Аз викам, той път сега ще му го намести. Там до края на предаването ще трябва да правя точно една операция. Ама ако може би той не беше те да постъпил с мене, нямаше да се ми постане партия като електрички за качки работи, нямаше да... Да, и той е играл шоу, и той. Той шоу, ма имаше почти 7 мъже. Той съм съседил, че само аз съм най-податлив. А не, паци, ти влизаш с заявка като плейбой, разбираш ли? Е, какъв плейбой? Е, това тук, братле, отпред бизнес, отзад парти. Та прическа и футболягата такъв. Аз съм бил по същия начин, тук обръснато, тук така кобилки. Моля ти се. Аз между другото първата ни среща с тебе, ти беше с зеления гребен. Да, благодаря. Още 2010. Даже, да, 2010 бех сега. Да. Зелена прическа, но унизително. И 10-11. Прощавам си. После синя мина и червена мина и... И Русо беше на край финал. Всеки матч бях различна прическа. Аз бях като ония, как беше? Ама да си кажа, реално добър футболист. Абе, аре, не съм бе. Хубав удар имаш, пъден и... Ако бех добър футболист, съм станал футболист. Но имах много тежка контузия, но това не е важно. И аз съм така. Много добре ми върза с тази другата работа. Да. Неща да съм футболист. Какво ще га правя? Ще игра в Каряна Ерден за 1000 лея. Абе, аз ти го си дай си. По-добре, да, и той футбол е до време, пък. А пък а моето без време. Така е. Аз съм шкопа, аз съм без време. Път се дасипа. Кажи ми за Коцто, бе. Как станахте партия ти и Коцто? Това е наистина ми е интересно, брат. Защото... Той, нали знаеш, Господ ги събира хората, които... В моя край, знаеш какво казвам? Като духне ветъра, избира буклука в един ъгъл. И според мен е духнал ветъра и ви е избрал на едно место. Не, той... За мен е мъжа, ама той е чест си хубав човек. Да. Значи работата е била, той ми се е кефил много, като съм бил в предаването. Ние сме се познали всички, защо. Всички, брат. Е, не всички, са има лица. Просто твърде малко време изкара. Да. Е, тип се пробваха, връщаха му 2-3 пъти хората, да. Проценти, и ми се е кефил. И после имаше, той точно беше този сезон, когато той спечели Вибрада първия, 2006-та. Аз бях в 2006, той беше пролета, аз есента. Да. Една година. И после след това насъбираха няколко общи такива, някакви масовки, някакви нещи, среди, такива сбирки. И там се разменим координати и няколко пъти на него участие той като идваш по Стара Загора по моя край Хаско, аз хорех, така вземе за топливо отношение и по морето също бях, цяло лято аз бях в Приморско, той имаш много участие там, че идваш всяка седмица. А ти какво справя? Аз там бях при Здравков от Приморско. При нашия Здравков? Да. При първия победител. Първия победител, да. Ей, ние сме голема мафия, тия брадарите, да. И той тогава му благодаря на Здравко да го поздравя. Исках да хора по участие там, по морето си уреждам участие и да има някакъв кариера, спада хапа нещо. В него и той има приоритет там, при персонала му бях. Ходих сега наскоро много хубаво. Много поздрави на неговите момичета, много красиви две момиченца има. И зай си има територите му си, да. Да. И даже на 50% съхранях, благодарен съм това всичко. Аз нямам такава възможност. Здравко е. Не че сега, че имам толкова много, но тогава още по-нямах. И по тия участия с Коцто затоплиме отношенията. Да. И дойде момента тогава, нещо него е тогава звучител, нещо има някаква работа, няма кой да намери. И той се сети, че съм пускал диджей и ми звъни. И вика, искам да дойдеш. Първите участия няма ги запомня, не ги забравя никога. Колко сте пили, бата? Бяха първите участия, се спомням в Несебър и в Добрич. За две участия. Мисля, само за тях уж. Добре, като влезнете двамата, с кой се снимаха повече? С тебе или с него? Аз кога бях, има годин, кога съм бил по-актуален, с мен, ама по принцип винаги той си и така, и винаги с него. Коцто е жестоп, да. Да. И даже си спомням тогава, никой не съм подготвил нищо. И да, 20 лева там, един джей да ми свържи музиката да ми оправя. не мога да се оправя нищо, не знам как да направя. И той това го спомена много пъти, той това нещо. А това ще кажа, разкажи ми някакви истории с него. Да, много истории. Ами сега първия път, никой нищо не ме подготвя, така отивам, никой нищо не ми е казал. И аз сега ги имам тези работи. Нямам много така инженерна месо. Тук няма виртуала на това. И сега диджея, той нещо се правеше към ети един Стефан Стамбулов и да правим всичко. Стефан Стамбулов, връзвай тук бръже. И лека по лека сега да напредвам нещата. И така е скарал до 2 години пълно, до 2010. Той пък тогава,
нещо усетиш, че се ми пасне. Аз бях свободен така. Да. И започнем. Даже тогава, защото по принцип, нали, трябва който е звучителя, той да го кара, да го швърши. Да, да. Не, да. Повечето пъти звездата не се вози. Обаче тогава аз нямам гнишка, той си той караш, аз се вози. Значи правилно звездата се возила, брат. Много правилно било. Значи той те вози, ти отиваш, даваш новия Стефан Стамболов. Това връзва, ти се снимаш с хората и само викаш така. И много хубаво, много хубаво времена бяха. Еми, много хубаво мисля, че ти на мен. Даже сега скоро, сега бяхме на участие последно в Слънчев бряг, са, на 28 август, сега, скоро. Съвсем скоро? Да. И закрехме сезона. И на какво участие си бил, бе? Не, той имаше участие, аз се случи да бях на морето тогава. Аха, на това да. Да, и отидах да се видим просто. Тогава бях случайно на почивка бях, нали. И това. Даже бяхме събрани там, защото другата досека беше Фики, може участие, бяхме събрани Тони, Фики Стораро, Котито, аз, после дорах Армен Назарян, сина му е Едмот Назарян, едно време Иво Димчев дърза пари от някъде, той беше не разрал в кое посол. Пацо събира най-странните компании, брат. Ти си бил Иво Димчев и той се появи някъде, той без да я познава никога. Той бил добълничарец. И беше много весело. Забавно, даже излезна статия в България днес там в един сайт. Да. Нали, там за всички ти пише там и пише моя снимка, защото там качваха сторията, нали, там. И те там са видяли, нали, видите. И пише, пато се върна към купунджийските си години. беше се, нали, покрил ни след като се задуми. И така, още хубави неща. И наистина, котото, даже сигурно и сега като съм в София, пак ще се видим сега. Аз сам ми направи пишне какво каза, брат, извинявайте. Каза, нали, тогава ептемпа немах, сега поемам, но тогава ептемпа немах. Ти не си ли бил в Брадъра с хонорар втория път? Еми втория път бях, но по-минимален хонорар. Аз тогава бях повече за салата пък. Ама след това вече има други участия. Какви пари им взе на тия? Ми, малко пари взе. Трябва ги събличаш, бе. Е, какво да ги събличам там за още няколко? Може да са, държаха там, 100% щяха да се събличат. Забравяме на нещо да спомене. Важна част от моя живот. Окрутяване на опърниче, бе. Реалити шоу по нова телевизия за мен и за моите... Кога ми търсиха жена, като вече се бърна. Търсят жена. Първо беше рубрика и прераса в отделно предаване. Търсиха ти жена, вероятно ще кажеш. Беше реалити шоу в Гълбо снимано, майка, татко, те момичета живе там. Да, това го бех забрал, брат. И ти ги беше събрал в дискотеката. Да. То беше 5-6 епизода по нова телевизия. И какво намериш ли бършер, да. Ами това момиче пробваме, бяхме месец половина два. Верно ли да. Доста пак се задържа. Ей, месец и половина два много се задържа. Еми... И що се разделихте? Аз тогава си бях такава, но още бях на 29 години, още посещах, че... Няма да е. Да, още няма да е. Ми що не каза още в предаване? Еми не, че пък няма да стане предаване сега. Топа и тава. Пац, ти си перфектен за телевизия, братле. Е. Братле, знаеш как ме яд, са, че има жена и деца? Трябва двамата семи да направим някаква мега дивотия. Ами може пак да направим толкова. Трябва да се дигнем и да направим нещо. Не, да правим такива неща вече с жени, защото аз и ти не можем. Да. Но мога да направим някакво пътешествие, някъде да идем да измислим някаква дилотия. Може. Работа е да има камера. Ако няма камера... Да, работа е да има камера. Да има камера да не снимат, да. Взимаме камери, ти иначе, ако съм без камери, не се раздавам толкова много, не се давам толкова за нищо. Аз си викам той скромно тихо момче, ние просто да снимали камери на тия сбирката, това било. Паце, жестоко. Паце, да ти кажа, братле, изкарах си невероятно, много ми харесва гостуване. Ти ми разказа много интересни неща, според мен неща, които не си казвал никъде. Да, 100%. Сега ще има да пишат пак по тия такова, брат. Ти... Еми ти... Не, наистина като нещо... Пишат още за мен, чат. За кой ли пишат още? Ама... Вече има по-актуални звезди, интересни. Аз вече дец карец, века съм в нафталина малко. 15 години. Вече на нафталин. Братле, ти не мога никога си в нафталина. Абе, какво е това, бе? Бе, махни това, бе. Пусни другата. Два през нощта. Не, там няма клип, само песен. Не ми трябва само песен. Кажи, ще ти пусна някоя песен. Ами някоя твоя любима, която си. Не, мани, моите песни не са ми любими. Е, на мен, аз само ти харесвам. Аз съм фен на Жоро от Почивка. Кой беше? Гошо. Аз съм фен на Гошо от Почивка. Ти между другото си нещо като Гошо от Почивка, братле. Ето е Гошо от Почивка, никой не го помня вече. Не, напротив. Той е вечна легенда, брат. Някак си вечни легенди. Ама не се говори за него и всяко тире някъде няма да има така кълбок около него. Да, бе, да. Значи, аз съм забравял само как изглежда, сега го видя няма да го познаем. Гошо той некъде по Малага мисля, че живее. А, той защото го няма. Некъде в чужбина. Паце... Не, това са еднодневки много дете зад. Как така еднодневки?
Еми, покажа се на някои предаване. Ма не говори така, и за мен казаха, че съм еднодневка. За тебе къде е еднодневка? Мене днес вика то еднодневка. Каква е еднодневка, те минаха 10 години? За тебе няма каква еднодневка са. За ти това изобщо трябва кога го споменаваш за тебе, че еднодневка. Кой ти е еднодневка? Ми... Кой? Ти... Много рядко се взят от Игра на волята, от, сарва... от ферми, мерми, това са еднодневки. Ема те може би не търсят да са звезди, бе. Е, що влизат с предавания и реалити за дисциплината. Да спечелят реалитито, изкарат някой лев. Не, не знам. Аз съм влезал със сел да печеля, защото да изкарам пари, Big Brother на 6 сезон. И в другия сезон, защото не съм влезал за победа. Влезам да се покажа и след това да имам участие, да имам други покани. Вика, да. Като покажеш, като си по-колоритен и така на други предавания. Чудно, аз за първ път чувам, че ти имаш участие. Какъв тип участие, пац? Ами преди той ходях по участие, значи като такова, като гост-звезда. Гост-звезда. Да. После вече почна, нали, че вече малко като ми отоля слава, така стана малко по-така. После като диджей малко да хоря и... Значи викаш като позалезен слава, така че ай по работа, ако по-работа. А пък преди само хорех, пия си, снимат с мене. Така, и те ти всек... плащат. Да. Значи ти си първата Ким Кардашин, брата. Ето е това и други са, и при други е имал сигурно, не знам. Не. Първите години. Ти си, значи ти си бил на такъв тип, те ти звънят и казват, пац е в дискотеката. Ети петсенкита. Поемат ми пътни, поемат ми хотел и хонорар. И си кърка и дават. Ето някой някакъв голям хонорар. Там 500 000 лева, нещо е такова. 500 000 лева, си дидеш на дискотека. Да, само малко. И копале, това е мега добро, но искам ми слаба така и аз да кажа жена ми, отивам на участие. И на това нещо да му викам участие. Отивам на дискотека, аз просто отивам на дискотека. Ти чувстваш ли го? Може да съм зачервил. Ти ли? Да, защото като пия около се зачервя малко. Нема такова нещо, тук всичко е червено, брат. Точно става цел. Да не, да, ага, да не личи. Добре, супер. Така че не личи, ама... Айде на здраве. Много харесва, раз добре, много ми пе. Пац, аз се чува дали да те закривам тебе, дали да ти казвам чао, ама къв чао ти казвам. Не знам колко време имаме, не знам колко... Брат. Колко време? Колко време сме направили? Не имаме. Мога да прецениме. Аз лента имам. Колко време сме направили? Час и 20. Час и 20? Ако скажу, 20 минути. Как си, паце? Брате, да, защото аз не съм те питал, ходил си казарма, това ми е интересно, да, какво да, си учил. Искам да знам как се стигнало до тук да си ти, братле. В казарма, значи по мое време се ходеше в казарма. Да. Обаче аз като бях малък, винаги си казвах, аз няма да ходя в казарма, аз няма да ходя в казарма. Те си казах, като бях малък. И до да. Момента е, че там за, не дава за работи. И обаче аз нали имах кръстни връзки операция на коляното. От футбола, да. И те са три операции даже. И точно пак тази операция освобождава от казарма и не влезнах. Аре, казарма. Да, и не влезнах. И какво да се губи там година и половина? Той после закриха и казармата. При тебе година и половина, при мен беше 9 месеца. Ми, ама я закриха, аз не влезнах. Нас ни примамваха с пари да бъдем кадрови. Даваха ни пари да бъдем кадрови. Да, бъдете такова. Да, викам, вие го годили сте. Викам, какво прави кадрови обвиник? Чисти. Викам, да ходя, ставам чистачо. Да, ти такива чисти штанковете, оръжията, подрежда. Е, там са на заплата. Ти върви, че трудостраши. Викаме, ма, иначе не си ходил казарма. Не съм, да. А какво си учил преди това? Ами, иначе завърших, бях спортно училище първо във Ветър. В Велико Търново с футбол. А ти там живял ли си в Търно? Да, бях там. След това в Бургас, в Нефтохимик, пак с футбол, на общежитие, всичко с... Ми как се озовава в Гълбо? Аз мислях, че си от Гълбо. Аз съм си от Гълбо, да. Значи си излезнал малък? Излезнах малко, още 6-ти клас излезнах. И така, и после вече записах социални дейности в това. Това за учен това не е много интересна тема. Не, интересно. Ама, да разкажа, да. Интересно. Ами социални дейности учех, значи трябваше да завърша 2005-та. Не, и 6-7 трябваше там. Обаче влезнах в Big Brother тогава и всичко зарязах и това. Оставах и малко изпити, прекъснах и после чак завърших 2011-2012 по-късно. После изкарах магистратура. Да, изкарах после магистратура в Габаро. Първото ми беше в Стара Загора. Индустриален менеджмент. Ме е второто, първото ми е социални дейности. Да. И ето виж, заклинам се, нито едно агне или кокошка не сме дали решет. Всичко е реално. Всичко съм завършил. Да, нито бут от прасе, нищо. Да, приписал съм, там подсказвали сами, там сте работи, ама нищо не. Да. Всички. Добре, ти си играл в Етър Велико Търново футбол. Да, да, деца като бяха. Там бяха взели. Това е до 13. Да. Не, да, до 13. 12-13, да, те години. И после играл в НАФ. И после взех в НАФТА, там бях вече младежи и там са контузии даже в Нефтохимик. Нафтата. Да. То се казва нафта това. Така е. Нефтохимик ли ще е, нафтек ли ще е, как ще се да е? Така са баш контузии. Аз се контузих доста по-натам. Аз бях на 17 края. Години пак. 16-17 там те години. Аз старша края, аз играх една година мъже малко. Сета, това не е. Добре бе, а защо влезна с заявката, че си футболист на 20?
И три години не е реализирам от Борис. Ами, защото на визитката там викат какво да ти измислим нещо. И аз сложих екип на Левски, викам и ще задържам кръченца там. И беше оттам в отбора. Ама аз не нали, съм играл, нали? Да, като, това. Ама после имам и такова, фал кръжно съм играл с гол. Аз съм при мъже. А, значи ти си играл? Да, аз съм играл мъже. Да, две, малко играх, една-две години. Ама то там касапска работа, там ти е по-добре да ми се играе. Особено и, в окръжните. Бъде. Да, окръжните. Сега гледаш ли български футбол? Гледам, да. Гледам от време. Кой отбор ти хареса? По принцип съм Левски. Левски. Крепям се Левски, да. Кой отбор ти хареса? Ами, ЦСКА за нищо не се стане да кажа хубаво нещо за ЦСКА. Какво право, пълне. Е, що бе, играт хубаво? Аз също съм лескар, ама... А? Е, какво? Ние сме се лескари, братле. Да, няма как да... Аз винаги вече, в момента, само да не е шампион ЦСКА, стискам палци си отгоре. Да, защото те са си такова. Те са им конкуренция там. Не искам само червените да стават шампиони. И всеки друг отбор, само да не е ЦСКА. Не знам, не ги обичам, така не съм на сърце. Ами ако станат първи и втори се ЦСКА? Еми лошо е, е хубаво. Еми лошо е, е хубаво. Ходиш ли на мачо на Левски? Ходил ли си? Ходил съм, да, доста пъти. Даже преди години съм бил и на това. Това забравя да ти кажа. На кое? Точно преди мача на Левски, кога победи Лудогорец 1-0, аз бях на мача тогава преди 2013-2014 година. Така? Кога се сдънеха, изгубиха титлата със Славия фактически. Всичко беше в тяхни ръце. Та беше да, и направиха хикс с Славия в следващия матч. Да. А иначе се биха отгоре с последните дъртки. И тогава бях на автор парти с целият отбор на Левски. И те шампиони, ама на найци. Еми тогава не знам какво стана. Тогава направиха хикс с Славия и Лудогорец биха Монтана и станаха шампиони в Монтана. Ако бяха били Левски, станаха и те шампиони. Трябваше този матч, само да се и ще спрати тогава. Те беше още втората или третата година, като почнаха Лудогорец. Славия е много куц противник на Левски, брат. Винаги се дъниме с Славия. И за финал за купата пак не го взеха матч. Хем тогава преди колко. Но най-добрият отбор в България, бодте врата, това е ясно. Те между другото добре тръгнаха. Не знам защо буди смях това. Ай, ония ден си бихме Левски. Е, 2-0 си, 2-1, 2-0 си ги тупнахме. Ти не дай каш ля там. Ония Левскара. Той пуши, той. Ех, паце. Исках да ми разкажеш повече истории за Митю Пищова. Защото самата двойка, ти ами, Митю Пищова. Имаме една нецензурирана история. Нецензурирана история? Да. Може да я кажа. Ай, тук сме ние, брат. Да. Тук сме ние. Значи, ситуацията... се развива някъде, бях в някой град, в някой хотел. И там нещо имаме някой, дали не по тримата умници. И той там беше докарал някакви такова някого. А не, в Велико Търново от тях бяхме, между другото. Браус. Да. В Велико Търново от тях. И... дойде някой момиче, някоя фенка дойде. Аха, фенка? Я, и какво? Това се едно, че са не питай Google, че те е скандал. Се едно, че така знава. И какво? И какво? Като щеш, така да. Да. И... тя мене е харесало нещо. Да. Това е твоя фенка. И той и започнем на неговата спалня, а пък той тринг-тринг. Вади, я кай са, Митю Пищова, с такава палмарка. Ето, вижте. Заклевам се. Братле, фани го това, фани го, фани го. Так, любовния... Виждал съм го лично. Любовния. Да, като и като оригинално за може много надолу да е целия, другата част да е вътре, някъде. И така, той... беше уна, той е жулички и къстри. И те са жулите, е така едва едвам път да защото. Мъжката си е така. А мъжката, да. Няма човек, е така с пинсетата. Е, Чичо Митю, отиде. Това беше, бате, край, приключи. Да, не е приключил, той е. Това беше преди 10 години някъде. Нема да му порасне. Да. Това е, повече не мога порасне. Даже за съжаление това. Забележи обаче, който винаги има малък пенис, винаги се много се прикажа, че са имат големи. А пък той беше прочитал някакви снимки на някаква... Той дай, между другото имаше един период, там показваше се покажа телефона. По GTI! И по GTI, да, и точно там го покажа. Единият му път беше един негърски, другия път беше един... един черен бел. Да, всеки път. Той покажа някакви интересни снимки там. Малко така, буди съжаление, но... Защото, вижте какво е интересно. Той постоянно разказваше за манкенките, за жакузита, за милионите пари, които има. Ми, даже и няма и такива пари.
Нищо няма да. Има едно малко апартаментче там, където е. Е, добре, с каква цел го прави такъв човек? Това? Еми, ти си бил близо до него. Да, ми, може би го избива комплексите, да знам, по някакъв начин се успокоява. Значи пак толкова на широко да ги избива. Защото той правеше конкурси за красота. Еми, той там дърпаше пари. Там да, скараш така бизнес. Да, да, от спонсорите. От спонсорите. Да. И после спонсорите, които са, да, гледат да им пуснат момичетата там, които са, и те вли... да спечелят. Заличаха ли момичетата? Еми, имало и случай, сигурно, най-вероятно. Най-вероятно ги заличаха. Да. Това е велико. Ама не са ги правили на сила. Те момичета са отчели. Защото ние спонсорите са с хора с пари, са с тако. Да, да. Няма да им откажат сега. Те ще имат това. Те момичета няма да е някой са. Да. Като гош от почивка да ги дърпа се. Чакай са. Чакай малко. Искаш да кажеш, че спонсорите... Чакай са. Спонсорите спонсорят конкурса. Така. Да може да намажат нещо. Аз си мисля, Агнешко. Аз си мисля, че имаш предвид, че после ги взимат и ги правят наистина лица на някоя фирма. Не, лица, после лица в някой хотел ги правят. Някой хотел скъсна. После на лицето го правят, имаш предвид. А, значи това било конкурса за красота. И той примерно се изкарва там, сега гледа, примерно разходи, ако има 2000 от разходи за този конкурс. Примерно, да, ако взел 6000 от спонсор, 4000 да си каширай. Обявяваме конкурс за красота. Имаше един период такова. Наградите му бяха. Аз също съм се слушал някой път да бъда на него и конкурс. А ти си бил жура, нали? Не, жури не съм бил. Нещо не знам кой бил. Един път беше, не знам какъв спонсор беше наверил, 7 кг суджук беше на тази. А пък другия път едно момиче, и другия път момичето някаква пощена награда, две зимни гуми за... 17! Да, има и такива награди. И те даже зачуваха, че учко ще ги правят тия награда. Днес къде ставаш трета и ти даваш две зимни гуми за Passat 17-ки. Так половите и такива и тя така, благодаря, такава. Ами са зимни гуми. Мале 4-2. Да, другите две си ги заработи след това. Братле, това е гигантски, това е велика история, две зимни гуми. За момичето 7 кг. 7 кг. Суджук. Е, такива неща, бе. Ами гледай, той да изкара някой лев, човек, какво да прави. Ама иначе пак такова, не сме се виждали много време, да. Не бъде лошо чувства към него. Нещо. Не, просто ти говори просто. Да, 7 кг. Ай, един път имаш такова, 30 кг съм чуглед. И тя се чуди, че момичето няма шоколад, който ще го носи. Тя не може да е толкова семки, бе, бе. Давай, 30 кг. Това е много странни неща имаш тия конкурс. А пък имало и случай, пък, давай ти плека, примерно. Да. Там се снимат някакви там местни мери. Няма кой да го изучи национално. Некога. И 2001 награда. А вътре прека праса няма нищо. И после са те се разбират, тя никъде не реагира нищо момичето. И век са радва 2001 награда. 2001 награда. Да се може други момичета, че да се дават там много пари. Кажи, бе, брат. А па плика е празен. Или има примерно 200 лева нищо. Една нула, бе, колко струва нула. Да. Това е жестоко, брат. Имаш, искам да знаеш, че вече си отново нагребена. Поред мен си отново нагребена. Това са велики, велики случки, как си бил диджей, как си му дал новия пари, майко ми, това са... Не съм ги разказал никъде между тези истории. Това е да домакина да ти е приятел и да се отпуснеш и да се разкаже всичко. Ти не беше ли в Стани богат, бе? Два пъти. Сега се сещам. Един път сам, един път с Денди. Да, един път с... Има, те не знам, между другото скоро ги търсех, тези кадри бяха с Денди, някой ги струни, не можа да ги намеря. Исках да ги пратя там на нещо. Напиши да Пацо Биг Брадър, бе. Пацо, Денди Стани богат, преди зъше. Обаче, аз не знам дали не съм ги намерил. И много интересна ситуация там с Денди. Да, и култо, и работи, и много сайтови бяха писали за това. И спомни си доколко бяхте стигнали. Ами, добре се представяме, даже на... То, нали, като изгубиш на по-високата, връща по-надолу, така да, че то не е... Да, сега въпрос за 15 000, мисля, че. Имаше още два въпроса до 100 000. Абе, братле, тебе обиждаш ли те, като ти играех образа в... Дед по-но, не ми господар на ефира, дето правиха баш Барбарда. Да, баш Барбарда. Не, защото даже много се забавлява, даже съм се поделил тия клипо и се радва. Да, защото и мене, като там Глемчо ме играеха и... Да, и тебе Рачков те играеш. Не, мен играше един друг... Един нов там не е много известен, да. Да, то пък. Мене, поне Рачков ме играше. Да, е, нека ме...
Кой ще питаме, ти играеш някакъв не много издърси. Не, Рашко ме играеш. Виж какво нещо да си говориме, кой ни е играл, брат. Там игра един друг там, ама... Верно, да. Беше смешно такъв. Да, да, така. Бехме сега аз и шеф Петров. Шеф Петров се опитваше ми даде нещо да хапна. Ясно и как ще смажа. Това е всичко, братле. Това е всичко. Хуе, хуе момент, хуе времена. Копеле, паце. Паце, аре бе, братле. Да, ай забрави така на здраво. Аз и да не бях, като... и да не бях пина, пак ще я се отпусна, ли? Да, няма ние не пиеме, за да се отпускаш. Ние се познаваме, да, с тебе, така че... Добре, нас... Аз по принцип обаче... пия много. Я сега като взе, пия по 50 грама цяла вечер. Сега спех вече 150. Що може да ги броиме? Аз спомням, че като влезна, тук като влезна студиото и видя, че има мембари и каза, а супер, значи и те могат да попитат нещо. Да. Това не съм го правил никога. Обаче сега ще попитам. Ма те ще те питат, ти ще зададеш въпроса чрез... Няма да правя, те ще питат, ако не са чува добре. Няма микрофон, който се чува. Аз ще го кажа. Добре. Някой иска ли нещо да попита Пацо от вас, мембарите, които сте ушли? Ти искаш да попиташ Пацо? Чай, че не виждам кой. То ще каже. Тошко, каже. Едното нещо, за което съжаляваш в къщата на Брада. Аз ще го кажа да... Да. Тошко пита, едното нещо, за което съжаляваш в влизанията ти в Big Brother. И двете, нали? Да. В къщата и в къщата на Big Brother. Хубав въпрос, добър въпрос. Като... Кой е журналист, между другото? А, браво. А, сериозна работа. Да, има ли такова нещо? Ами, сега като се замисля, от всичко се имало така негативи, позитиви. Що може след толкова време, още макарен в такова гледаме предаване. Аз ще кажеш, какво да съжалявам? За какво да съжалявам? Ако бях като някой от тези безличните там, дето, знаеш колко има деца, сега ще я кажа, ами най-ти изобщо няма сетиш за тези хора. Да. 100%, дори си ги гледал. Аз се сещам за тях, не съжалявам за нищо и се радвам, че така ми се е развил живота. То със сигурност, ако, примерно, не бях и в Big Brother, да. Нямаше и сега ще ме... Нямаше, да. Да, нямаше да ме познае, защото не съзнаем. Как... И жена ти нямаше да познае кой си. И нямаше да ме това красиво дете, което имам сега. Ето това е. Да. А, виж ли, какъв отговор даде то, как се измъкна то социалката? Не ли искаш нещо убити? Не. Не, то пък е то. Мемо! Пацо. Пацо! Гълбово, дискотеката. Да. Коя е най-така смешната история, която се е случвала там или си виждал? В нашата дискотека. Да. В дискотеката в Гълбово, да, коя е най-смешната или фрапираща дискотека? Значи тя работи в дискотеката, последно е работила 2011 година. Да. Там имаше един период, между другото, като излезнах от Big Brother, имаше такава вълна, то тогава хубаво, че почнаха в Гълбово да строят нов ТЕЦ и имаше много чужденци. Да. И дискотеката вървеше много, беше топ там за времето си. Много ситуации имам там. Да. Между другото, излизат за мен, като напишеш пас от примерно 1 300 000. Я да ви за тези колко. По 1 300 000. Ми толкова резултата. На резултатите на... Да, бе. Ето, 13 милиона 300 хиляди, виж. 13 милиона. Е, гледаш. Ето си измисляме, виж. 13 милиона 300 хиляди. Я напиши тото от скандал. Напиши, 513 хиляди. Я напиши това, дай цъкни това. Тега пак ти скачаваме. Пак са добре. Тук са по-малко. Копане, добре, напиши тото хъ, бе. Бах му майката, трябва да ги стигнем ти. Какви са тия работи? Хъ, дай. Скоро гледат с нашите големи имена. Сравнявах се така. Е, тук са 162. Тук са 162 милиона, беше. Милиона. Това беше много силно, бе. 162 милиона. Не 162. 162 милиона и съм ги. Ама това някакъв е за друг тото. Бе, няма друг тото. Аз съм тото. Какъв друг тото? Чужи успехи, пети елемент. А тук 154 милиона резултат, бро. 154 милиона. Еми... Викам... Викам толкова песни, толкова такова, да бех напсувал един гей. Добре, окей. Ти колко беше? 13 милиона и 300 хиляди. 13 милиона. Скоро гиях за това за Рангел има 6 милиона. Е, ти това много 154 милиона. Бе, какво ами аз съм, тук 40 милиона. Аз 14 милиона съм много, къде са 14 милиона? Къде страна от тук съм ери с батко ти? 154 милиона. Ма, ни му, бе. Гледай, направо съм ги за 46 секунди. Моето беше за 38 секунди, обаче. Ти по-бръжиш ли? А она искала 2 минути. Да. Копане. Е, добре, де. Чакай сега, кой остава? Владе, имаш ли някой въпрос да питаш Пацето нещо, да ти е много интересно? Защо Гълбово? Копане, що си останал в Гълбовото? Да. Ами, това е мега въпрос. Отначало детето като беше малко и там покрай нас, защото ние сме в един двор, в две различни къщи. Да, знам, да. И дема кой да ни помага. Правилно. Детето като е по-малко, да.
И там почнах и работа. И аз мисля, нали, време на работа, но работа ми хареса и сега взех да си работя. Така се развиха нещата. Нали, има тенденция, нали, пак може да отида другия да живе. Стара Загора, София и така нататък. Но на този етап и ми е спокойно сега в глава. Спортувам се, събирам се с приятели. Така. Няма такава водница, галимация. Въздух е малко мърсен, нали? Да, това ще я кажа. Там малко с това... С тецовете, да, но... Тец, там е... Паце, Велико, това е полуката. Стига толкова. Благодаря ви. Време е се оправяме за следващия гост. Утре имаме нов гост да снимаме. Имаме нови мембари да чакаме, които ще ни дойдат гости. Пацето каза каквото трябва. И само тук на сета си продължаваме ние, без вие да гледате какво стана там. Звезда от Big Brother. Звезда от Намерете жена на Пацо. Звезда от GTV. Звезда от дискотеката в Гълбово. От Big Brother, от Big Brother, от All Stars, от Most Wanted, от всичките възможни. И най-вече от Гълбово. Това, което аз ви казах в началото, все пак, че то е скромно и тихо момче, това вие няма как да го разберете. Като изгасим камерите, тогава се появява това момче, което познавам. Така че като го видите на живо, знаете, че не реагирайте така към него. Ла-ла-ла. Не е такъв. Наистина доста по-скромен е. И ако искате да е такъв, имате камера на телефона. Включете го. Благодаря ви, че гледахте това нещо. Абонирайте се за канала Тото Йотов, абонирайте се за Enterprise и Da Studios, където ще продължим да правим интересни работи. Мисля да направим с Пацо една страшна дивотия. Ето, палеца го имам. Пенил да си жив и здрав. Благодаря ви, на гости ни беше Панайот Кючуков, Пацо! Тин-тин-тин! Това някаква закачка ли това тин-тин-тин? Не знам. Има някаква предистория нещо. Аз не го знам. Не, просто... Просто е така. Да, така правят, като приключи с госта и... Айка ти-ти-ти... И като обявиме госта... Ту-ту... Сеш като фанфари. Дейките, не имаш едно такова ти-ти-ти... Сеш... Ага. Аз искам да кажа две-три думи. Много ми беше приятно, много се радвам. Винаги съм за тебе открит за всичко. Яко път се. Да. Много се отпуснах да говоря. Да, братле. С приятели стават, истинските приятели, така стават истински разговори. Аз съм си такъв, че мога да се открия пред тебе. Сега кой някой друг, защото и други подкасти съм канили, не ми се занимаваш, сега и пандемия, и работи. Те са тъпи подкасти, това е истина. Да, и се радвам, че първият подкаст е именно с тебе. И се радвам, че бях твой гост. И знаеш, че искам да знаеш, че може да разчиташ винаги на мен като приятел. О, знам, за всяко едно нещо. Така. И така. Дори сега го направих, защото знам, че можеш да читам на теб. Да. Дори сега бях такъв Дулио, бъди се. Пацето, където иде, той ще дойде, защото ние сме авери. Да, между другото имах оговорка, да не на 10-ти трябваше да има още друго нещо. Да го съчетаем, ще го съчетаем, обаче отпадна другото нещо. За отбор на сърцето, значи ще има матч с концерт. Да, групата, да. Да. Обаче, пак. Винаги ще мине 200, 300, 400 км за тия винаги. Жесток. Жесток пац.